Здравейте, земеделски производители! Днес ще говорим за обвързаното подпомагане за моркови, зеле, дини и пъпеши. Тази схема е създадена, за да ви помогне да развиете вашето стопанство, да осигурите стабилни доходи. Кой може да кандидатства? Схемата е отворена за всички активни земеделски стопани, които имат право да получават основно подпомагане за устойчивост. Нужно е да отглеждате поне 5 декара зеленчуци, полско производство от културите – моркови, зеле, дини и пъпеши. Дори ако площите ви не достигат минималния праг, можете да комбинирате отглеждането им с други допустими култури от програмите за полско или оранжерийно производство. Чрез тази подкрепа ще можете да инвестирате в модерни технологии, да подобрите добивите си и да направите стопанството си по-устойчиво. От заявените площи трябва да бъде добит и реализиран на пазара минимален добив, в зависимост от вида култура. Моркови 1243 кг на декар, зеле 1746 кг на декар, дини 2480 кг на декар, пъпеши 845 кг на декар. За биологични производители и тези в преход изискването за добив е наполовина. За да изпълните схемата, трябва да представите документи, доказващи използването на сертифицирани или стандартни семена и посадъчен материал. Размерът на подпомагането за 2024 година е 55 евро и 20 цента на декар за първите 300 декара или около 108 лева на декар. 36 евро и 80 цента на декар за площите над 300 декара или около 72 лева на декар. Не забравяйте, че заявленията за подпомагане могат да се подават онлайн. Успешна стопанска година на всички!